Представи си орел, не просто птица, а символ на стремеж към свобода, самостоятелност и издигане над ограниченията. Той не избягва бурята, а я използва. Когато небето се промени и вятъра се усили, повечето птици търсят подслон, крият се и чакат бурята да отмине. Но орелът не прави това. Той разваля крилете си и се насочва право към бурята. Не се бори с вятъра, използва го и започва да се издига все по-високо над облаците. И там има нещо, което другите не виждат. Спокойствие. Малко хора се замислят, че проблемите в живота не винаги са там, за да ни спрат. Понякога са там, за да ни стигнат, но само ако променим начина си на мислене. Защото всички ние имаме стари начини, които някога са работили. С времето много от тях се превърнали в навици и автоматични реакции. Можем да кажем, че сред тях има такива, които са ни помогнали да стигнем до тук и затова сме благодарни. Но ето къде повечето хора се губят. Те се опитват да стигнат до ново място със старо мислене и после се чудят защо не се получава. Ако се върнем към примера с орела, ще видим, че той не прави тази грешка. Той не се крие от бурята и не се бори с вятъра. Не се опитва да контролира обстоятелствата. Той се адаптира, променя ъгъла си, променя височината си, променя начина, по който използва въздушните течения. И точно това го прави различен. Не натискът, а гъвкавостта. И тук идва най-важното. Адаптирай се, за да можеш да отидеш там, където искаш да бъдеш. Може би в миналото е било нужно да се пазиш, да не рискуваш, да играеш на сигурно. И това е било правилно, но ако продължиш да живееш така, може да пропуснеш възможностите, които са пред теб. Промяната често изглежда като риск и дори самата мисъл е плашеща, но всъщност най-плашещото е да останеш същият. Орелът наблюдава, учи се и търси правилния момент. Преценява и се спуска напред. Точно за това достига висини, които другите не могат. Замисли се за момент. Колко от нещата, които правиш днес, са просто навици от вчера? Колко от решенията ти идват от страх, който днес вече не е реален? Той може да те е спирал преди, но днес е различно. В миналото има опит и мъдрост, но не е нужно да оставаш там. Бъди благодарен за това, което си научил, за уроците, дори и трудните. И продължи. Защото животът ти не е за теб. Той е пред теб и точно както орела. Имаш избор да останеш под бурята или да се издигнеш над нея. Промяната няма да е удобна, но ще ти даде нещо, което комфортът никога няма. Височина, перспектива, свобода. Затова бъди благодарен за миналото, но определи днес посоката. И когато дойде следващата буря, не се крий, разтвори криле и полети нагоре. Ако това видео ти даде нова перспектива, напиши в коментар "Избирам да се издигна" и ако искаш още такива напомняния, абонирай се за канала.